Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala Alhamdulillah, Rabbil Alameen.
فضل سے آج سے قادیان میں سلاوہ اللہ تعالی پوت دنیس وف قادیان وفین دیا قادیان دنیس سے پوچھنا لو گودیشنو سبرانیے تو وا گودیشنو سبرانیے جلسہ سالانہ سلیکت رزدیلنے تو نا پاکستانی انڈیا това може да се нарича Индия събрание, но Кадиан, който има величие и важността, и като град на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, и в цялия свят учението на Хазрат Масия Мауд алейхи салам знано е от това място, и в цял свят е вече разпространено, и това величие и важността на това място, това е от подновяването на исламска религия, това е като меркез на подновяването на ислама и така също това е като световно събрание. Слава на Алла Тала, днес там в Индия, 22-23 държави са участвали и Кадиан има една много голяма важността в света. Кадиан е в Индия и там, който събрание са и на тех има една важността. Жителите на това място, които ахмедиците живеят, тех има също една важността и те, които участват в събранието, които в от света, от различни държави, от далечни държави са отишли, те са ахмедици и те има една важността. Но това важността тогава ще бъде истинска важността, тогава ще бъде истинското, когато жителите на това в Индия, в Кадиан, когато наистина ще грижат за правата на това градче, и когато хора, които идват на събранието и ще знаят целта, че защо са тригнали в събрание и тези дни и тези вечери, които ще прекарват в град на обещание Месия и това, което целта има, който нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем и неговия слуга имам нашия имам обещание Месия е обяснил на нас важността на събранието, той е обяснил на тези хора, които са правили бед, които са обещали, които са ахмедици. Обикновено в света, където и да е, има събрание и средата, който е, това винаги действа в сърцата на духовен начин и от хора има личи това от хората, от техните коментари, но Кадиан в Индия, това, което средата има в Кадиан, съвсем различно личи това събрание, които са отишли в Кадиан събранието, те много добре и много ясно знаят, че там има каква разлика в другите държави събрание и всеки един праведен човек трябва да разбере това важността, защото това град, който е в въздуха на този град и улиците на този град, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, на Хазрат Мухаммад салалам истинската слуга и обещания Месия и Махди, неговите спомени са там и съвсем различни чувства има на човека, когато е в Кадиан, когато е в Индия, в това средата,
когато хора отиват, много добър начин действа в сърцата и това важността на всеки един, всеки един, който има добро сърце и всеки един добър ахмедиец, това се причувства и затова всички хора, които участвали са, които са отишли в Индия, в Кадиян, искам да обърна внимание на тези хора, че където вие сте отишли в където вие сте отишли в Кадиян и където ще чуете и ще увеличите вашето знание, духовно знание, там също да има пред вас селта на това, че защо сте идвали на събраниете, защо правиме събрание и Хазрат Масия Маъд алейхиссалам защо е създале това събрание и тези и обяснение за събрание, което Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е обяснили. Аз думите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е моето асистент или на човек, когото посланник, който аз съм избрал, той сигурно с думите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е почнале. Аз още не знам се какво е говорило от моето име, но селите на събранието винаги, който има, от там ще от това се почва, от думите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам се почва събранието и мечтите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам или желанието на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам винаги да има пред всеки и всеки, който е участвал, той да помни и да обръща внимание, както аз съм казал, че много държави участвате и Хазрат Масия Маъд алейхиссалам обещание Месия също е един цел, това е казале, че членовете на джамаата да има познанство един с друг и обеща и любезността и братството да се увеличи между си и днес това представата на джамаата Ахмадия и един с друг познанството е толкова обширило е, че когато ние гледаме, че жителите на Кадиян, един обикновен работник в Америка или в Русия, жителите на Америка или в Русия, как срещат, или да казваме, че един арабин как среща с европейците, или всички, когато срещат с един на друг в събранието, тогава се гледа този дух в тях, който е духът на вярващите хора, духът на праведните хора, и този дух показва и този дух трябва да се личи от тях, ако в сърцето на някой има ако има гордостта в сърцето, тогава той не среща с своите братия, или ако един човек богат е от своя град или и на своя беден брат познава или не познава, или има някакво оплакване или сърдат един с друг, докато всичките омрази няма да махнат от сърцето, няма да причистват сърцето и цялата гордостта да не махне от сърцето, да причисти сърцето и да не показва братството, обичта и любезността, тогава тези речи, които са на събранието, въобще няма да ви дават никаква полза. И няма това, средата няма да ви даде никаква полза. За събранието, когато е толкова сте пътували и толкова сте трудили, въобще няма никаква полза. И в Кадиян този човек, който има сърцето твърдо като камък, той е с празно сърце, пак ще върне, няма да получи никаква полза, беркет или блага. Ако искате да получите полза, тогава на думите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам и съветите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам, които Хазрат Масия Маъд алейхиссалам ни е обяснили, това трябва да са пред вас и постоянно трябва да повторите и
да знаете и да обръщате внимание винаги да е пред вас това и всеки един, който участвали в събрание, да знаете Хазрат Масия Маъд алейхиссалам какво е желаеле и защо отиваме на събрание и малки, голями разлики, които има, еди кой богат или еди кой беден или тези, които различия има, това да махнете от между си и омрази да и зависта да изчезне от ваше сърце, все едно никога не е било в вашето сърце. И кадиян, който жители има постоянно, който живеете, те също трябва да гледат в своето, да проверят на своето сърце и да наблюдават в своето сърце, че Аллах Таала на тях е дале шанс, че те да живеят в святото място. Мястото на това, където живеели обещания Месия и средата трябва да бъде така, както той е желаеле, обещание Месия е желаеле, затова той е възпитал своя джамат. И той е също, ние също трябва да обръщаме внимание, че Аллах Таала на тях, тези, които са жителите на Кадиян в Индия, в техния живот Аллах Таала е дали още един шанс, че те участват в и първо, че живеят в там, в Кадиян, после и участват в събранието на обещание Месия и където ние, където всеки един участва, всеки един е отишъл и участва и той трябва да има силна връзка с силна връзка с Хазрат Масия Маъд алейхиссалам и да обича на жителите на Кадиян, така също жителите Кадиян също трябва да наблюдават на себе си, че дали те също изпълняват това желание. И тези, които неща са, те също ще причистват на вас на светските блага или светските желания или интереси. И тогава вие ще обръщате към скромността, вие ще имате страха от Бога и тогава няма да тичате към светския живот и даже вие ще гледате нещо друго. Вие ще трудите така, вие ще опитвате така, че ние заради удоволствието на Аллах Таала и на вечния живот да получиме блага и беркати от този свят, какво трябва да изпращаме ние? Ние трябва да се боиме от Аллах Таала и ние трябва да наблюдаваме на себе си, че ние какво вършиме. Или трябва да тичате за светския живот или да тичате зад светското желание и да нямате страх въобще от Бога и такъв начин ще прекарате живота или ще изпълнявате своето обещание или искате да разрушите условията на беята и само да празни думи да казвате от уста, че вие сте правили беят. Или трябва да бъдете любезни, скромни, или трябва да бъдете жестоки, лоши и вулгарни думи трябва да говорите и това трябва да бъде на вашето бъдеще. Чрез вашите дела трябва да показвате или това, или това. Или трябва да бъдете скромни, или трябва да бъдете праведни, или горди, или трябва да дигате глави от гордостта. Дали трябва да казвате истина или трябва да лъжете и да гнева на Аллах трябва да получавате. Дали трябва да трудите за религия и дали да напредвате в мисията на обещания Месия или трябва да забравате вашето обещание и само да интересувате светския живот. И това трябва тези, които проверки има, тези, които съвети има. Такъв начин трябва да проверите, че вие сте към коя посока, дали сте така, дали сте така. А тези три дни, които има на събранието,
Вие треба да проверите на себе си, че вие към која посока вървите и треба да трудите, че както Аллах желае, така да прекарвате живота си. И когато един на друг, действието на един на друг, на характера на един на друг винаги действа, ставате за тахаджуд намаз, среднощна молитва и заедно колективна молитва, самостоятелна молитва, да правате Хазрат Масия Маууд алейхи салату вассалам, обещания Месия, където молиле и където правиле молитви, и където правиле намаз, тези места, много сърцата ще дава шанси и хората ще молят на това място, където обещания Месия е молиле, на неговото място, където и там вие ще гледате, значи тези три дни, Алла ви е дале шанс и получавате пълна полза от това и никой ехмди да не бъде такъв, който да не включи тази цел и да върне празен. И тези, които живеят в Кадиян, да не бъде никой ахмедиец такъв, който на тези три дни да не използва и да не поправи своя характер и своите навици. И също това трябва да гледате, внимавате, че трябва да бъдете постоянни в това, че каквото промяна ще имате в себе си или каквото сте правили промяна в себе си, трябва да бъдете постоянни в това обещание и това да бъде част от вашия живот, постоянно част от вашия живот да бъде. И това само тогава може да бъде, когато всеки един там, който е седнале в събранието, да реши напълно решение, твърдо решение, че каквото промяна ще правиме, до живота ще изпълняваме това обещание. Трябва да обещавате, че на събранието тези, които речи са заради вас и информация, религиозна информация, която ще чуете, не само да бъде, че вашия знание да има само религиозно знание, даже трябва постоян да не бъде седно само за малко време да имате информация, даже това трябва да имате желание и обещание, че до цял живот, до края на живот, вие ще учите и ще увеличавате вашето знание. И също трябва да обещавате, че ние няма да бъдем от тези хора, които казват нещо друго и правят нещо друго. Каквото знаете, това трябва ние да практикуваме върху живота си. Чрез делата, думите на Алла Таала, заповед на Алла Таала, винаги трябва да бъде пред нас. О, вярващите хора, защо вие това казвате, което вие не, сами вие не правите? Когато ваше внимание ще бъде към тези неща, тогава вие ще изпълните целта на събранието, че вие сте дошли тогава. Вечните цели вие ще получите, за които вие сте, който Хазрат Масия Маууд алейхи салату васалам, обещание Месия е взели от нас, обещание и бет. Тогава ние ще получиме беркет от постоянно и вечния беркет ще получиме от събранието. Тогава ние може да се поправиме нашия характер и тогава ще обръщаме внимание към своя характер да поправаме. Тогава ние пред нашите деца ще дадем добър пример. И тогава ние може да възпитаваме на нашите деца чрез нашите дела. Тогава ние на нашите работници, които под нас работят, за тях да възпитаваме. Тогава ние може да грижиме за нашия проповед и това е много голяма отговорността, която всеки един трябва да върши, всеки един от нас трябва да върши. Но нивата на това нещо тогава може да бъдат, да постигнеме, когато ние ще бъдем истински хора и истински начин да не гледаме нашите добри неща, да гледаме нашите слабости, да гледаме нашите грешки. Тогава ние може да постигнеме на този цел. Тогава, когато ние да тъгуваме, да претесняваме, че ние кой закон да изпълняваме на Алла Таала, кое е останало още, когато ние
когато ние на пророка Мухаммад салалаху алейхи ва салем пред него да казваме, че ние сме готови и когато ние ще показваме цялото изпълнение, свършено изпълнение, да няма никакви оправдания и да няма никакви пречки, че някакъв начин ние да бягаме или да отклониме или някакви пречки, колебания да няма. И това тогава може да да постигнем тези нива, когато учението на Хазрат Масия Маъд алейхи салам и мечтите на желанията на Хазрат Масия Маъд алейхи салам да бъде над нашите всички желания. Когато над всичко ще бъде на учението на Хазрат Масия Маъд алейхи салам, да бъдем истински искрени пред Аллах, че Хазрат Масия Маъд алейхи салам какво е желаяле, защо е създале този джамаат. Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казале, че винаги вашия думи и вашите дела да бъдат еднакви. Каквото говорите, така трябва да вършите вашите дела, както сахаба, както последователите на Мухаммад салалаху алейхи ва салем са правили в своят живот и така вие да бъдете, като следете техния пример. Винаги да бъде примера на Хазрат Абу Бакър Садик рази Аллаху таала анху. Когато ние гледаме, средоточаваме на тези примери, Хазрат Абу Бакър Садик рази Аллаху таала анху пример ние казваме, както Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казали, да следете примера на Хазрат Абу Бакър. Неговия сел живот, който примери ние гледаме, че как е той спазвале истината, винаги е държиле на истината. Тогава Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем е казале, че Аллах таала ми е казале, че аз съм пророк на Аллах таала. Тогава Хазрат Абу Бакър рази Аллах таала анху, без някаква въпрос, без някакво колебание, без някакво съмнение, той казале, аз вярвам, че ти си пророк на Аллах таала. Когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем е казале, че имам нужда от религиозните нужди, вярващите хора да жертват от своето богатство заради религия, тогава Хазрат Абу Бакър Садик рази Аллаху таала анху сялото, сялата къща е дале и в къщата каквото е било е в името на Аллах таала е дале. Когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем е казале, че заради жестокостта на, заради вражда на враговете, Аллах таала ми е дале заповед, че трябва да воюваме, да защитиме на себе си. Тогава Хазрат Абу Бакър рази Аллах таала анху е станале и дигнале сабия и казале, аз съм дошъл да ви помагам. Когато Хазрат Мухаммад салалам на времето на Сула Худебия е сменили своето решение и казале, че няма да воюваме, даже ще с тях, тогава всички последователи са ядосвали и някои са претеснени, че какво случва. Но Хазрат Абу Бакър какво е казали, че да, истина е това. Трябва да угодиме с тях, трябва да удобриме с тях. Това е пример, който винаги Хазрат Масия Маъд алейхи ва салем е казали, че всеки един ахмадиец трябва да изследва живота на Хазрат Абу Бакър рази Аллаху таала анху, че както и всичко е винаги изпълнявали заповед или желанието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, тогава ние ще изпълняваме желанието на Хазрат Масия Маъд алейхи ва салем. Когато ние гледаме на едно събрание Хазрат Масия Маъд алейхи ва салем, желанието на Хазрат Масия Маъд алейхи ва салем един колко е бил наранен и колко е бил ядосен, че хората не са изпълнили заповедите на Аллах таала. Днес ние, ако ние няма да разбереме селта на идването на Хазрат Масия Маъд алейхи салату ва салам, тогава ние на всяко една дума трябва да изпълняваме на Хазрат Масия Маъд алейхи салам и да напредваме. В себе си ние трябва да правиме голяма духовна промяна и трябва да има силна тръпка в нас, който пример е дале Хазрат последователите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем в битката на Хунейн.
защото без този пример ние не може да спасиме от алчностите на света, не може да поправаме нашия характер, не може и също ние не може да разбереме духът на идването на събрание или участвате на събрание, и нето ние не може да разбираме, освен това, за идването на Хазрат Масия Маууд алейхи салам в битката на Хунейн, какво е случило? По това време, в битката на Хунейн, историята е това е било, че първата войска е подготвена е било, който Брой е било повече от враговете. Първата войска е била, но които хора са участвали в войската, те са повечето са били. Те не са разбрали, че духът на един праведен човек какво е. На 4000 войници, възпитани войници, когато са хвърлили стрелки или копие към тях, някои хора заради слабата вяра, някои хора заради коне и камили, когато са страхували и са бягали, исламската войска е почнала да избяга от своето място и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам само и останали само 12 последователи. Сам с тях, но Хазрат Мухаммад салам не е бягали, не е били назад, не е гледали назад. Въпреки, че са дали съвет, че по-добре, че да вървиме наобратно и да събереме нашата войска, Хазрат Мухаммад салам е казали, че пророка на Аллах никога не бяга от мястото на битка. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, пророка Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале на Хазрат Аббас разиалаху анху, но неговия глас е бил много висок и казале: викни на ансар, и казале, че о ансар, пророка на Аллах ви вика. И Хазрат Масия Маууд алейхи ва саллям много голямо обяснение, обширно обяснение е дале, че защо Хазрат Масия Маууд алейхи ва саллям, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям само е викнале на ансар, че причина на битката е били жителите на Мека, и заради това махаджирин, които са били, които са приселили, за тях е било, че вие, които с вашите другари са били малко повече, никой не може да ни пречи, или само ансар, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е викнале на ансар. Ансар са казали, че когато ние нашите уши са чули гласът на Хазрат Аббас разиалаху таала анху, че пророка на Аллах ви вика, тогава преди малко ние сме опитвали, че да върнеме с нашите животни с животните обратно в мястото на бойното поле, но когато чули сме гласът на Хазрат Аббас, тогава се едно ток е влезнало в нас, и които хора са били с тези, които животни не искаха да обратно да върват, въпреки че се опитвали на сила, тогава те са резали на своите животни шиите, главите са режали и са пеша са тичали към бойното поле. И са обратно са вървали и са казали: лабек, я Расулулла, лабек, че ние сме върнали пред вас, и около него са събрали. Това е, че ние сме готови, ние сме дошли. Днес ние също трябва да разбереме тази дума и да използваме тази дума и да изпълняваме. Днес също пророка на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи, пророк на Аллах, и неговия слуга Хазрат Масия Маууд алейхи салам на нас ни вика, че опитвайте да промените вашия характер. Идвали сте в събранието, разберете целта на събранието. Вашето сърце трябва да има страха от Аллах Таала, и вашето време трябва да минава на тези три дни в зикра Илахи, и трябва да споменавате на Аллах Таала, и това да бъде постоянно в вашето сърце, да поменавате на името на Аллах,
и вашите срца, които има лоши пороци, режете на техните глави. Днес нашия имам, и който следи всичко от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, който е също избран пророк от Алла Таала, който на нас ни показва и посочва към нашите грешки да поправаме, тогава ние също трябва да казваме, че ние сме готови, ние сме готови да изпълняваме, и това е нашата отговорност, че веднага трябва да обръщаме към неговия глас. Днес не, никой не вика, че да правиме джихад със сабия. Днес има джихад да поправаме нашите пороци, нашите лоши характер, лошия характер. Днес трябва да събереме цял свят под знамето на Хазрат Масия Маууд алейхи ислам, както преди съм казал, че вие трябва да показвате от себе си нивата на обичта и братство. Трябва да показвате нивата на от страха от Алла Таала, и трябва да търсите нови пътища. От всеко едно дело трябва да показвате истина и дадър, и трябва да показвате от вас личен пример, че вие жертвате заради проповед вашето богатство, вашия душа и вашето време и вашите деца. Трябва да поменавате постоянно всеки миг на Алла Таала, и трябва да постигнете на високите нива. Тези три дни, когато има събранието на Кадиян, всички, които са участвали, участват в Кадиян, където има на други държави събрание. Едно има в Америка, West Coast събрание, след Мали има в африканска държава, Найджер има, Найджерия има събрание, Сенегал има събрание, Every Coast има събрание. Значи всеки, който във всеки място отишъл в света, те трябва да получават пълна пауза от тези три дни. Сега на Хазрат Масия Маууд алейхи салату ва салам няколко думи ще ви представам, който той е посочил някои важни точки, които пророка на Алла Таала изисквали от нас. Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казали, че джамаат, обичта и братство. Аз много пъти съм ви обяснил, че да бъдете единни. Алла Таала е дале учение на мусулманите, че вие да бъдете единни, иначе ще разделяте и ще губите в намаза. Затова заедно стоиме в една редица, че един на друг духовността ще влиза. Ако няма да бъдете единни, тогава без късмет са тези хора. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале, че да имате между си обичта и да молете за вашия брат, когато той не е близо до вас. Когато един брат моли за този брат, който не е до вас, ангел казва, че и да бъде за теб така. Колко е хубаво. Ако човек молитва не е приета, тогава молитвата на ангел е приета. Аз ви съветвам и ви казвам, че между си да нямате никакви различия и интриги и омраза. Първо това, че обичайте на Алла. Второ това, че обичайте на между си и да дадете от себе си такъв пример, че чуждите да учудват и да идват към вас. Това са правили последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Помнете, докато всеки от вас да не бъде така, че каквото той за себе си харесва и да харесва за своя брат, той не е от нас. Тогава той е в беда и неговото накрая не е добър. И помнете, че зависта е знак за Мехди. И защо вие нямате търпение? Както има, че докато един болест не се лекува напълно, болестта не се изчезва, от мен ще бъде един чист свят джамат. Такива всички хора, аз ще разделя от моя джамат, който няма контрол върху своето
своите нерви и да помнат, че те са за малко време гости при нас, докато няма да показат пълен хубав пример от себе си. Аз не искам от тях нищо, че не искам, че моя джамат да бъдат такива хора, които да опетняват и да бъдат сух колон. Ако сух колон няма да бъде резано от дърво, тогава какво може да правиме? Даже тази сух колон може да вреди на другия колон. Страхувайте от това, че който ще бъде с мен, той трябва да бъде ликуван. Алла Тала е казали в Коране Крим. Това Алла Тала е обещали на синът на Дева Мария. Алла Тала е дали обещание в Корана. Но аз ви давам блага вест, че името на синът на Мария и неговото име, което обещание Месия е дошъл, Алла Тала е дали блага вест на него и да помнете, че който е свързан с мен, т.е. който иска да участва в тази блага вест, дали такива хора може да бъдат, които са в Амара и които само създават раздор и омрази? Не, въобще не. Който оценяват обещанието на Алла Тала и да знае, че моите думи не са като празни приказки. Аз пак казвам на тези хора, които са свързани с мен. И това връзка не е обикновена, даже това е много силна и важна връзка. И не само до мен има тази връзка, даже това стига връзка до Алла Тала, който е изпратил на велик пророк Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салем. Аз казвам, ако само да бъде до мен тези неща, тогава аз въобще няма да претеснявам и въобще няма да интересувам, но не стига до там. Това връзката престига до Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салем и от него престига до Алла Тала. И такъв състояние, който има, обръщате внимание, че ако искате да получавате част от тези блага, от това блага вест, и искате много голяма победа, че винаги ще победите, вие ще бъдете победители, тогава само това ви казвам, че тогава ще имате тази победа, когато вие няма да прекарвате на отлавама и да не стигнете на мутмейна. Още повече няма да ви казвам нищо, че вие сте свързани с такъв човек, който е избран от Алла Тала. И на неговите думи да слушате от ушите на сърцето и да бъдете готови да изпълнявате, да не бъдете от тези хора, че който първо приемат и после отказват и вечния наказание получават. След това Хазрат Масих Маъд алейхиссалам е казали, нашия джамат винаги трябва да помни това, че винаги да има пред вас моите думи, които аз ви казвам. Винаги мисля аз и това мисля, че в света има различни роднински връзки. Някой има заради красота връзка, някой има заради семейства и някой заради села, някой заради народа, някой заради богатство. Но Алла въобще не интересува. Алла е много ясно ви е казале, че Алла Тала е казале, че пред Алла Тала този е уважаван и добър, който е праведен човек. И тази джамат, който е на джамат на праведните, тази джамат ще съществува и другия джамат ще унищожи. И това е много нежно място. Двама не може да стоят, че праведен също да бъде там и дявол също да бъде там или без вяра да бъде там. И защото само Алла знае, че кой е пред него праведен и кой е без вяра. Късметлив е този човек, който има вяра, и безкъсмет е този човек, който е получил проклятие от Алла Тала. Алла Тала на нас всички да даде, от нас всеки един да даде възможност, че да разбереме болката на обещание Месия. Амин. И да обръщаме внимание към нашите слабости, да поправаме и да помнете, че всеки, който е участвал в събранието, не само тези съвети са към тях, в света всеки един ахмадиец, аз съм говорил с всеки един ахмадиец, може в света къде живее,
Аз също искам да обръщам внимание, че в света всеки един ахмедиец, където и да е, както има в града на Масия Мауд ал-Ислам, има беркети и блага събрание. И всеки един ахмеди, къде и да е, той да обръща внимание към молитвите, към дуа, към намаз. И където ще казвам за Кадиян също и тези други, кои държави са участвали във всеки свет, всеки един ахмеди да моли, че Аллах Таала на всекъде, където има ахмедици в трудности и само заради това са в трудностите, че те са правили беет на Хазрат Масия Маууд алейхи салам, те са вярвали на пратеник на Хазрат Мухаммад, на Аллах Таала. Аллах Таала да реши техните трудности. Най-вече Пакистан, Индонезия, Шам, Сирия и няколко други държави. Аллах Таала да отвори улеснение за тях. Аллах Таала да открива техната свобода пред тях. И това е много важна молитва, който да бъде като да показва, че да бъдат мусулмани единни и да има братство. И задължително всеки ахмедия трябва да моли, че техните братия да има, да няма проблеми. Аллах Таала да даде на нас възможност. Амин, сума амин. Алхамдулиллах, нахмадуху, ва настаинуху, ва настагфируху. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله